За четвърти път на варненска сцена се поставя операта «Дон Паскуале». Новият и съвременен прочит е на режисьора Сребрина Соколова, която споделя, че се показва с блъсъка на младото и старо поколение. Ако до този момент сме считали, че «Дон Паскуале» е просто една банална история на възрастният господин, който желая млада жена и оттам проистичат неговите недоразумения и всичко да му е смешно и ние го сочим с пръст, нашата концепция тази година и тази към дата 2023 година е, че той го прави това, да. Но защо? Той го прави, защото иска да накаже своя племенник. Нашия Дон Паскуале е много грижовен. Той е господин, който е живее в своя свят, заобиколен от вещите на неговите прадеди. Живее в къща, която от 200 години, грижи се за нея много добре. Грижи се за семейството, грижи се за племенника си. И точно заради това иска да го ожени за жена с богата зестра, за да може той, нали, да бъде осигурен за в бъдеще. Но нашият млад Ернесто е влюбен в красивата, но бедна Норина и по тази причина Дон Паскуале не е съгласен на този брак. И за да накаже непослушния си непокорен племенник, решава той сам да се ожени. И какво? Имаме сблъсък на младо поколение и старо поколение. Нали? На две поколения, където винаги от позиция на опита хората казват, аз знам най-добре, кое е най-добре за теб. А всъщност това не е така. И всъщност оттам излиза идеята за спектакъла. Истината не е една. Истината е такава и различна за всеки. И ако всички застанем от едната страна и гледаме всички в една посока, тогава ще видим истината по един и същи начин. Т.е. за нас истината ще бъде еднаква. Нашия Дон Паскуале вече в крайна сметка, в края на спектакъла е променен. Т.е. един вид възрастното поколение разбира това, което желая по-младите и заживява всички заедно, без да има конфликти. Спектакълът е с два състава. В единият състав Дон Паскуале е Евгений Станимиров, който намира в музикално отношение ролята си за трудна и интересна в съчетание с актьорската игра. Вокално отношение е много интересна, много трудна, музикално, но наистина е голямо предизвикателство и във вокално отношение, технически съчетано с актьорската игра. Сюжетът на Дон Паскуале е вечно актуален, смята диригентът, който изрази надеждата си да се привлече и младата аудитория. И това е един сюжет, който остава винаги актуален. И все пак търсиме и по повод въпроса, който беше задаван преди това, да погледнем и да пречупим през призмата на днешното време. Все пак ние като артисти, като хора на изкуството, може би се опитваме да запазим идеализма в нас. Именно затова се стремим малко или много доброто да победи. И в теорията на миски на едно много приятно, много свежо заглавие, което се харесва от публиката. И да, това за мен между другото е трета постановка и втора на варненска сцена. Това е опера Буфа, в комедия, която, както знаем, в театъра и в операта много е трудно да се направи комедия, така че да се усети границата, в която да не се премине, за да не стане ефтино, наистина в лошия смисъл на думата. Тоест, това е предизвикателството чисто от към драматургична гледна точка, а музикално, за да направим тази комедия така ефирна, лека, дантелена, така пулсираща младежки, предизвикателството е и в работа с солисти, но и в работа с оркестър. Защото трябва да знаете, че оркестъра свири едно заглавие, свири Тоска, днес, утре свири Дама Пика и след това трябва за много кратък период да се пренастрои за нещо такова като Паскуале, което наистина трябва да звънти. И това е предизвикателството в работата с оркестър, в артикулация, в тези малките детайли, които спомагат също така тези леки иронични закачки в текста да бъдат с необходимия акцент предадени в оркестъра. Младата, красива и бедна Норина се изпълнява от Илина Михайлова. Партията на Норина ми е наистина много любима. Трябва да ви споделя, че с тази роля преди доста време спечелих един конкурс Азлико в Комо, където наградата е да изпълняваш ролята. И обиколихме почти цяла Италия. И трябва да ви кажа, че с годините обаче усещам, че я интерпретирам по различен начин. Може би заради опита, заради това, че вече и се чувствам все по-удобно на сцената. В тази продукция на режисьора Сребрина Соколова намерихме много сладки, закачливи неща, които да може да се препознаят в нашия модерен свят. Тя е една прекрасна, как да кажем,
дама, която има нужда да се забавлява и да забрави някакси житейските проблеми. Та, влизайки още в самото начало в арията ми, в една вана, четейки книга и играйки се с балончетата, вече самия персонаж е много забавен. За първи път варненската публика гледа Дон Паскуале на 21 януари 1966 година.